Това са хората, на които говорим. Всеки бърза, никой не гледа. А историята на Бекс трябваше да продължи по най-хитрия начин, за да направим впечатление. Затова, щом разбрахме, че новата задача е да комуникираме посланието Brewed with only natural ingredients and an open mind, решихме да се развихрим и да бъдем съвсем буквални, естествени съставки, свободно съзнание. Идеята беше страхотна. Всъщност напълно се припокриваше с марката и изразяваше това, с което ние най-много се гордеем. Натурални съставки и an open mind. Темата за натуралните съставки е една от най-експлоатираните територии в рекламата на бира. За да те забележиш с подобно послание, трябва да го предадеш по уникален начин. Трябва да направиш нещо, което никой друг не е правил. След като имахме идеята, трябваше да намерим начин, по който тя да бъде реализирана. Това обаче се оказа изключително сложно. Наложи се да контактваме, кажи речи, хилядите ландшафтни архитекти, от които очевидно изобилства България, но навсякъде срещахме едни затворени врати, хора, които ни отказваха с изречението: това не може да стане в България, тук никой не го е правил. Няма толкова мъгло в България. Той не може да вирее по това време на годината. Не сме сигурни как се прави. Трябва ни месец, за да направим експеримента. И изобщо приключението беше епично. Най-сетне добрият дух на бирата ни изпрати Green Graffiti, които също с амбиция подходиха към проекта. Рекламната инсталация от естествен мъх за първи път се прави в такъв мащаб в рамките на Европа. Инсталация с размери 5 на 9 метра от над 100 кг жив мъх в центъра на София. Такова нещо, доколкото знаем, никой не е правил дори в Европа. Нашите партньори от Холандия, Италия, Сърбия в началото не повярваха до момента, до който не го видяха реализирано на практика. Екипа на Метрополис се гордее, че беше част от този проект. Благодаря за смелостта на Lowell Swing и на клиент, разбира се, на първо място, че се осмели да направи подобно нещо в България, което сме гледали само навън. Радвам се, че се избра да бъде изпълнен с жив мъх, което беше голямото и основно предизвикателство за целия проект. Самата технология беше насочена в посока на задържане на максимално количество влага в самите растения, което да предполага последствие по-дълъг период, на който мъхът да изглежда свеж, зелен и в крайна сметка целта на един такъв проект е мъхът да остане жив. Инсталацията от жив мъх няма нужда от почва, няма нужда от косене, сложни системи за поливане. Живия мъх даде ефект, който можеше да бъде наистина наподобен и с изкуствено озеленяване, но нямаше да се спази основно заложения креатив от Lowell Swing. Нещата се получиха перфектно, алпинистите дадаха всичко от себе си, включително и се разхождаха по белия винил по чорапи. Малко повече детайли за поръчания мъх. Всъщност за осъществяването на целия проект се нуждаехме около 20 квадратни метра мъх. Това приблизително се равнява на тегло от около 100 кг от растението. Сътрудничеството между Green Graffiti и агенция Swing смятам, че беше много добро. Това е перфектното решение, което не просто предава, олицетворява и посланието, и марката, която стои зад нея. Мога съвсем спокойно да кажа: мисията е изпълнена. Не можехме да си позволим да отразим Beck's Most Graffiti Project в стандартните медии. Организирахме събитие, на което поканихме блогъри, които пишат за стрит арт, лайфстайл и, разбира се, бира. Случи се в най-ключовия момент, когато разкривахме посланието. Проектът се развива в продължение на 4 седмици. В различните фази бутилката на Beck's се изрисуваше от различни елементи. Тези елементи са символи, които асоциираме с таргет аудиторията на Beck's. Благодаря, че станахте част от нашето събитие. Аз мога да ви обещая, че ще има още изненади и занапред от марка Beck's, така че надявам се пак да сме заедно.